Астрохороскоп за 8 ноември. Най-важното събитие днес е, че Меркурий ще бъде стационарен, а утре ще се обърне в ретроградно движение. Стационарната фаза е винаги много важна, защото това е всъщност най-бавната фаза на Меркурий. Той буквално спира от наша гледна точка, така както ние го виждаме. И това е свързано с забавяне, с неосъществяване на някакъв вид идеи, с отлагания. Така че каквото и да планирате за днес, по-добре е да си предвидите допълнително време, повече отколкото обикновенно. Ако имате също важни разговори, някакъв вид преговори, то задължително се уверете, че другата страна ви разбира, че сте пределно ясни в това, което изразявате, защото много често ние не разбираме или има някакво объркване, или всеки слуша повече себе си. Така че ако имате наистина важни разговори и преговори и има вариант да ги отложите, бих ви препоръчала да ги отложите. Ако все пак трябва да направите нещо такова, то просто се уверете, че всичко е ясно, повторено няколко пъти и потвърдено. От друга страна, също Венера и Плутон са в техния труден аспект, което привнася една допълнителна интензивност, особено на емоционално ниво. Някакви желания в нас може да са прекалено силни, неконтролируеми и това да води до повече конфликти, особено в личните взаимоотношения и в любовта. Така че ако има възможност също да избягвате конфликти или такъв тип изясняващи разговори в този момент, това би било по-добрия вариант. Луната ще бъде в Близнаци до около 17 часа, което ни помага с малко повече рационалност, възможност да поглеждаме нещата малко по-обективно, доколкото е възможно, но в следобедните часове тя ще направи квадрат с Сатурн и Нептун, които са трудни аспекти. И може да усетим един спад в енергията, т.е. особено следобедните часове са с най-малко енергия. А след 17 часа Луната преминава в знака Рак. Това ще ни направи още по-чувствителни, по-емоционални. Можем да приемаме нещата даже още по-лично, т.е. в личните ни отношения по някакъв начин това може да привнесе и повече дълбочина, но и понякога прекалена свръхчувствителност. Но в вечерните часове Луната ще има хармоничен аспект с Венера, което все пак може да доведе до някакво балансиране. Ако сме добронамерени, ако искаме наистина да се погрижим за тези, които обичаме, или да намерим някакъв компромис, то вечерните часове ще бъдат по-хармонични и по-подходящи всъщност, дори и за лични разговори и отношения.